Добър вечер, скъпи приятели от Шанхай. Тази седмица ще отговоря на вашите въпроси директно от този прекрасен град с 23 милиона население, непосредствено преди началото на третия кръг от шампионата в Формула 1. След това, разбира се, ще имаме възможност да коментираме и това, което ще се случи на него. Започвам направо с въпросите. Първи от тях е на Петър Стефанов, който ме пита как да си обясним представянето на Макларен, които имаха най-бързия автомобил в края на миналия сезон. След като промениха окачването на своя автомобил, изведнъж колата се оказа по-бавна поне от първите 4 автомобила на топ екипите в момента. Онова, което мога да ви кажа като информация буквално от днешния ден, е, че най-големият проблем на екипа на Макларен не е толкова избора на окачването или твърде много новите елементи, които бяха интегрирани в автомобила, по-скоро невъзможността всичко това да работи в хармония и по едно и също време. Дженсън Бътън днес обясни, че всъщност колата е много бърза в конкретни моменти от всеки един от уикендите до сега в Малайзия. В състезанието колата била значително по-добра в състезателна дистанция, отколкото по време на Гран При на Австралия. Автомобилът като скорост би могъл да се направи достатъчно добър, стига да се намери точното разстояние между пода и пистата. Това е всъщност най-големия проблем в момента. Аеродинамично новия Макларен е изключително чувствителен към височината на шасито спрямо асфалта. Ако този проблем бъде решен, било то в Гран При на Китай с някои промени, които те ще имат в колата, било в следващите състезания, то Дженсън очаква автомобил отново да бъде победител. Следващия въпрос е на Йордан Златков, който се интересува от повече информация за картите за управление на двигателя, колко са на брой, как се избират, дали са стандартни във всяко едно състезание или се използват едни и същи карти. Онова, което мога да му кажа, е следното по този въпрос. Всеки един от пилотите има на разположение няколко режима за управление на своя двигател, които на всяка една отделна писта са различни. Подбора се прави непосредствено преди уикенда според характера на пистата, според типа гориво, което ще се използва. Горивото е едно и също, но там тези малки различни прибавки на всяка една писта дават малко повече мощност или малко повече гъвкавост на двигателя. В определени моменти от състезанието се използват различни режими за управление на двигателя, било с по-висока консумация на гориво или с по-малко консумация на гориво, ако трябва да се пести горивото, за да стигне до края на състезанието. Всички тези карти се управляват от един и същи електронен блок в цялата Формула 1. Този електронен блок идва от McLaren Electronics. Ставаше дума за проблемите, които създаваха по някой път тези електронни компоненти, тъй като те са напълно нови през този сезон на отборите от началото на шампионата. Сега нещата са доста вече така добре организирани и онова, което мога още да добавя по тази тема е, че отборите използват различни карти за управление на двигателя, но те са с близки характеристики. Всички тези карти се проверяват от FIA, да не бива в тях да има някаква нарегламентирана намеса от страна на компютъра, който да коригира малко работата на пилота, било с подаването на газ, било с дръщането и допълнителното изваждане на, примерно, изгорели газове към задната част на колата. Като цяло няма някаква специфика в използването на карти за управление на двигателите при отделните екипи на един и същи производител на двигатели. Един и същи производител на двигатели дава приблизително един и същи набор от карти за управление на всеки един от отборите и те избират от тях. Следващия въпрос е на Пламен Стоянов, т.е. той не е въпрос, той е един дълъг разказ за така неговите лични, много топли взаимоотношения с тима на Уилямс. Естествено, той се интересува от това какво е представянето на този тим, дали Клер Уилямс, дъщерята на Франк Уилямс, заедно с Сузи Стодърт, биха могли две дами да помогнат за отбора да се завърне отново в челото на
на Формула 1. Как изобщо Клер Уилямс би могла да бъде тим принципъл? Днес за малко размених няколко думи с нея и имам уверение да поговорим по-дълго в следващите дни. Онова, от което съвсем така за кратки разговор, който имахме, Клер се притеснява най-много от това, че тя не познава достатъчно добре техническата страна на спорта. Разчита изключително много на Майк Кахуан и на целия технически екип на тима да помогнат много в това отношение, за да може и тя самата да управлява по-добре екипа, който нейния баща е създал и който е действително легендарен във Формула 1. В момента Клер Уилямс се занимава предимно с комерциалната част на Формула 1. Днес с нашия фотограф Любо Асенов и видяхме да говори много дълго с Мониша Калтенборн. Беше много любопитна снимка. Две дами и ръководители на отбори във Формула 1 дълго обядваха и коментираха, предполагат всички в падока новия договор Конкорд. Малко по-късно при нея дойде и Тото Волф. Много близки са отношенията и с Тото Волф, така че сега вече има една така група от нови ръководители във Формула 1, които се борят за по-добри условия, предимно финансови, в следващия период от време за така разпределението на приходите от Формула 1. Тепърва Сузи ще се развива като шеф на отбора. Тя самата каза също така, че най-голямото предизвикателство за нея е да се докаже пред собствения си баща. Но това са теми, които наистина ще продължим да разискваме. Отутре започват тренировките. Стана вече доста късно и след като състезанието в Китай завърши, мисля, че ще имаме възможност за по-подробни и по-любопитни коментари. Толкова за тази вечер. Всичко хубаво и до нови срещи!